Епизод 7. Аз съм Димитър. А вие сте с PokerFace TV. И днес ще ви покажа топ 5 пребивания с мотори. Това заболя. Нека видим и номер 2. Дано номер 3 е по-малко болезнен. Сега ще разберем. Нека ви покажа и номер 4. И сега на последно място, но не и по важност, ще ви покажа пребиване номер 5. Благодаря, че изгледахте клипчето. Това беше за днес от мен. Може да посетите Facebook страницата ми, да видите YouTube канала или да се абонирате за мен в VBOX. Също така искам да спомена, че в следващото клипче ще оставя линк към нещо ново. Това е радиото PokerFace, за което събирам 3 DJ-а. Може да кандидатствате на лично съобщение или на коментар. След това ще проверя какво можете и ще одобря някой от вас. Благодаря за вниманието и чао от мен.